Така, тук имам едно парче с коремче, свинско коремче. Половината смятам да го направя с кисело зеле, а втората част ще ви покажа какво ще направим с втората част. Ето това, понеже има повече месце, ще отиде за зелце. А това сега ще го посолим. Така хубаво от всички страни. Ще му сложим малко гранулиран чесън. Малко кимион. Няма да слагам чак толкова, защото имам подправка за месо, която сигурно също съдържа кимион. Ще сложим малко едро смлян черен пипер. Ще сложим малко пикантина подправка за месо. Ще сложа малко домашен лют червен пипер. И малко чубричка. Хората, които вече ме следят в канала, знаят, че чубрица слагам почти на всичко. Така, сега ще го сложа в едно найлонче и ще го прибера в хладилника за поне 4 часа. Ето, 4 часа в хладилник. Така, след като е поседяло няколко часа в хладилника, ще го увием в няколко листа фолия. Ще сложа това пакетче тук и ще налея малко водичка. Може би около една чайна чашка. Така. Слагам го във фурната на 190 градуса за 2 часа. И след като минаха 2 часа, изкарахме свинските гърди от фурната. Такъв аромат се носеше в кухнята, че даже пропуснахме да снимаме примахването на фолиото. Половината се изяде още горещо. Та ако решите да си направите тази рецепта, директно слагайте двойна доза. Я пъти. И това съм наредил тук. Такова не ядеш. Каквото остана, сложихме в хладилника и след няколко часа си нарязахме няколко парченца да си хапнем с топло хлебче.
Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако съм ви била полезна с това видео, харесайте го и споделете с приятели. А ако все още не сте се абонирали за каналът ми, направете го и не забравяйте камбанката, за да получавате на време всички мои нови видеа. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи. Чао, чао!